процесите в Движението за права и свободи ще коментираме сега. С оглед, както стана ясно и от гласуването на проектоправителството на ГЕРБ в сряда, се оказаха ключови за национални решения. Ще разговаряме с Гюнер Тахир, който сега е на пряката ни линия. Добър ден, господин Тахир. Добър ден. Преди да започнем обаче разговора, да отидем на Росенец, където са съсредоточени днес репортерските сили, за да разберем каквото можем от нашата колежка Християна Йорданова от БНР Бургас. Кой е при Ахмед Доган? Здравейте, Християна. Здравейте! В срещата днес участват 17-те депутати от ДПС, които спазиха разпореждането на Ахмед Доган да гласуват против кабинета Желязков. Припомням, че преди дни именно тези депутати подписаха отворено писмо, в което изразяват подкрепата си към Доган. В него те споделят, че, цитирам, в момента се извършва манипулация и дезинформация към структурите на партията чрез шаблонни декларации, съдържащи несъстоятелни внушения. Преди минути в Росенец пристигнаха всички поканени депутати, сред които изключеният от парламентарната група на движението Рамадан Аталай и другият председател на ДПС Джевдет Чакъров. Всички те отказаха коментар. По предварителна информация на срещата не са поканени нито действащият председател на ДПС Делян Пеевски, нито неговите заместници, нито който и да е от 30-те народни избраници на движението, които не спазиха думите на Доган да гласуват против кабинета на ГЕРБ-СДС. Надявам се, че има сянка, на която да стоите, тъй като ви предстои дълъг ден. Между другото, 24 часа пише, че вероятно пък утре, може би, Доган ще покани другите. Само спекулации не знаем. Какво ще може да добавите? Точно така, по така непотвърдена информация могат да заявя, че Делян Пеевски също ще участва в срещата, само че утре, отново тук при Ахмед Доган, но все още, както казвам, е непотвърдена информацията. Разбирам. Какво още се очаква до края на деня? В новините. Ще стане на място да проследим. Така е. Благодаря, лека работа. Господин Тахир, сега към вас отново. Може и да е спекулация, може наистина утре да има втори рунд срещи на Ахмед Доган. Може би е важна и последователността, но очаквате ли днес по някакъв начин да научим от Ахмед Доган какво е неговата позиция за случващото се, тъй като от сряда насам всички критици на Пеевски многократно казваха, освен че стоят и следват насоките на почетния председател Ахмед Доган, че той ще намери начин, по който лично да каже какво мисли за случващото се. По принцип, Ахмед Доган, както винаги, е заел позицията на ЗЕС и се опитва от Олимп, в случая Росенец. Бога от машината. Да заеме наистина ролята си на почетен председател и нищо чудно тази информация за утрешна среща да е реална. Аз лично нямам такава информация, но за днешната знаех. И смятам, че днес са там не само тези 17 депутата, мисля, че са поканени и други хора, които, разбира се, подкрепят позицията на Ахмед Доган. Можем ли да се ориентираме всъщност какво е съотношението на силите? Защото има една мощна група в социалните мрежи, сигурно и вие следите, която се казва "Аз подкрепям Ахмед Доган", където там има едно наистина силно усещане, че напрежението срещу Пеевски е много голямо. Аз, между другото, прочетох коментари на хора, членове на ДПС, които казват, че буквално за тях е било много голям компромис да приемат посочването на Пеевски като съпредседател, но защото е посочен от Ахмед Доган и очевидно за тях, както казахте вие, Бога, това е достатъчно да се примирят с възраженията си. Гласуването в парламента от една страна, това, което се случва и като декларации в социалните мрежи от друга, дава ли ни представа какво става в живия организъм ДПС? Ако трябва пак по-образно да сравним, нещата в ДПС са като подвижните пясъци. Накъдето задуха вятъра, пясъците отиват там. Разбирайте, членовете, симпатизанти и съответно тези, които ги представляват като кметове на общини, като централен съвет и съответно депутати. Сега въпросът е дали вятъра е Доган или може да бъде и Пеевски. Веднага може да се ориентираме. Дори и тези, като да кажем, че Иван Ибрямов, който в продължение на 4 дена е демонстрирал
така подкрепа и в двете посоки, т.е. на Доган е казвал, че зад него пък на Пеевски е същото. Когато видя, че след това пък взеха, че го изключиха, изведнъж се сети, че не е гласувал въздържал се, а бил против. А там нямаше ли някаква драма с жена му? Да, всъщност секретарката. Всичките тези гонения, бих казал, в ДПС започнаха именно с Биршен Ибрямова, съпругата на самия Джейхан Ибрямов. Сега, понеже хубаво казвате за това, че явно се чака да се види на къде е вятъра, ви имате ли обяснение за двете гласувания в сряда, плюс още едно на следващия ден? Монолитно ДПС групата изключи Рамадан Аталай. В 4 часа, като се гласува правителството, вече имаше разделение. На следващия ден беше изключен Джейхан Ибрямов. Въпреки, че вече имахме гласуването, въпреки, че вече имахме гласуване на хора, които послушаха лидер. Аз не съм сигурен, когато изключваха Джейхан Ибрямов, дали гласовете бяха, мисля, че бяха 30. Т.е. били са толкова... Но пак ние имахме после още един, който си... Рамадан 44, но мисля вече при Джейхан Ибрямов бяха 30. Именно тези, които бяха гласували за проекта кабинета Желязков. Вижте, тук има и такива интересни моменти. Някои от тази парламентарна група са вече депутати, което означава, че тези хора би трябвало да са достатъчно зрели и вече да знаят правилата за работа в Народното събрание. Например, този, който е втори в листа на Пловдив окръг след Рамадан Аталай, първоначално гласува с Пеевски за проекта кабинета. На следващия ден нищо не изрази. На последващите се сети, че той е бил против. Когато е бил против, да го е казал. Освен това, когато дори да има технически проблем, знаете, че това става с реакция веднага на момента в пленарна зала. Много е тъжно това, което казвате сега, защото това означава, че дори хората, които са елита на тази партия, следват посоката на силния. Кой е силния? Сега това е много важен въпрос. Става ли новия силен, извинявайте, че ви прекъсвам, Рамадан Аталай? Защо Доган избра през него да оповести официално каква трябва да е позицията, даже не нареждането? Аз, между другото, мисля, че имаме проблем, когато един почетен председател нарежда на положили клетва депутати, но да кажем, затваряме скобата. Защо Рамадан Аталай? Сега, аз не съм сигурен, че точно Рамадан Аталай ще стане новия силен човек, но в едно съм сигурен, че Рамадан Аталай също е толкова нахален и брутален, колкото и Делян Пеевски. Казвам го това, защото го познавам прекалено добре от почти 30 години. Защото другите депутати, които бяха изключени или бяха принудени да се подадат оставката, имам предвид като Есел Руфат или Филис Юсменова, не са толкова амбициозни, не са толкова нахални, за да направят това, което направи Рамадан Аталай. Но това се отрази добре на позицията на почетния председател, тъй като по този начин той имаше вестоносец, иначе трябваше да бъде принуден самия той да направи изявление или най-малко да го изпрати в писмена форма. Сега, аз лично ги съжалявам колегите от ДПС, защото ако те бяха нормална партия, тия процеси нямаше да стават по такъв начин. Нека да започнем от първите процеси. Да. От кога датират според вас нещата? От кога датират? От заключването, например, от заключването на централата на ДПС ли с надписа ремонт? Това е някъде от началото на годината. Вижте, според мен започват от избора на двамата съпредседатели на 24 февруари и преминават през първото заседание на 8 март на Централния съвет, когато 175 човека, членове на Централния съвет, дойдоха в София, за да може в рамките на 14 минути новият бос на корпорацията Делян Пеевски да им даде съответните заповеди и те да се тръгнат по места. 14 минути форум на партия. Аз поне като човек с толкова годишен опит в партийното строителство и в обществения живот, не знам да е имало някога такъв форум. Това показва, че съответният председател изобщо не уважава мнението на другите хора, които са членове на това ръководство и не ги изслушва с техните проблеми. След това продължи, нека да прескочим няколко месеца, с това, че когато Салит Табаков беше атакуван във Варна,
уж с многото доказателства, уж с 20 милиона, които били спестени, били спечелени и така нататък. Никой обаче не ни каза за какви автобуси става въпрос, за колко броя, каква е Каза ни цената. го съда, слава Богу. Ставаше въпрос за някакви 28 милиона, от които 20 милиона са печалба. Ами къде има такива продажби, така търговия, да се казва да се запишем и ние? Да. Нали, просто защото обществото обича да има така жертви, някъде да стават бомбастични неща и веднага се хванаха, видите ли, какво е станало, нали, в Министерството на образованието. И аз не случайно казах, познавам най-малкото Красимир Вълчев, който е икономист, дълги години беше министър на това министерство. Той едва ли би позволил главният секретар на това министерство да прави нещо нередно в такива размери. Ами не, то още даже само да вкарам тук един детал, то още е по-скандално, защото всъщност съвсем преди една година тези пари са били одобрени от Министерския съвет, не е имало никакъв проблем. А смятате ли, че този случай с Али Табаков и цялото унижение, на което беше подложен той, беше за да се даде криминален сюжет на това напрежение, което вече е колокочело, и да не се вторачваме много в това, защо Филис Хюсменова тихомълком си подаде оставката? Да, по този начин той целеше да оплаши следващите. Тоест да не мъдат много, такива като, например, прокуратурата е наша. На търговище, че той може да бъде атакуван и не само той. И оттам започнаха следните проблеми. Например, разбрахме, след като Сали Табаков така иначе не е действащ областен председател във Варна, имаше човек новоизбран, по-скоро изпълняващ длъжността, който е доктор, който беше втори в листа на ДПС в Варна, доктора Месут Ердинч. И в един момент на негово място, забележете, назначен с заповед на председателя на ДПС е бившият областен Ержан Ебатин. Извинявайте, в една партия, когато се избират ръководители на каквото и да е ниво, това става чрез съответна общинска и областна конференция. Няма заповеди на председател. Аз, например, но това не идва от сега. Аз знам още от времето, когато аз съм бил заместник председател на тая партия, Доган, например, е също толкова наясно с устава, защото тези хора дори не четат собствения си устав, той също освобождаваше, назначаваше със заповед. Ма той може, докато Пеевски очевидно не е. Ами явно не. И оттам вече тръгна разлома, защото Джевдет Чакъров за едно е прав, че не работят, не функционират ръководните органи. Тоест няма заседание на парламентарна група, няма заседание на Централен съвет, вземат се еднолични решения и се пренебрегва дори другият съпредседател. Дори в момента, ако наблюдавате така наречените, аз ги слагам в кавички, реакции на съответните областни ръководства за единение, за обединение, за заедност и така нататък, се споменава почетният председател Ахмед Доган и председателя, а не съпредседателя. Председателя Делян Пеевски, никой не споменава Джевдет Чакъров, този човек почина ли междувременно? Няма ли го? Къде е този човек? Това са онези, които... Това са хората на Пеевски, предполагам, защото другите споменават единствено и само почетния председател доктор Ахмед Доган. Да. Вижте каква разлика има. И още нещо. Доган, според мен, независимо от как се развият събитията, трябва да има едно на ум. Той ги научи да бъдат такива. Той остави тази партия и самия той да бъдат обградени от клиентелисти, които на където духа вятъра, те тръгват в тая посока. Ако, например, вие ми бяхте задали въпроса преди 2 дена, в коя посока ще върви ДПС, кой ще наделее, дали Делян Пеевски или Ахмед Доган, преди 2 дена ще да ви кажа, че ще наделее Делян Пеевски, тъй като се виждаше, че не само парламентарната група, но и в Централния съвет той има мнозинство 2:1. Днес обаче и от вчера задуха друг вятър. Онези кръгове, които по-скоро вече са икономически, които стоят зад двамата, защото те не са други, те не са различни кръгове, той е един същ кръг. Онези хора, които продължават да са в сянка, те се намесиха, както и предполагах, и вече задуха вятъра в посока към Доган. Добре, кои са тези кръгове? Кажете ги, някой спомена библиотекарския институт. Аз за разлика от тях, от тия някой не мога да бъда конкретен, но при всички положения
онези икономически кръгове, които винаги са били за ДПС от 90-те години насам, започваме от Мултигруп, от Илия Павлов. Една много хубава снимка на Пеевски с Илия Павлов се върти често. Да, сегашният наследник на Мултигруп, професора Николай Вълканов. Такива икономически структури, които бяха през 90-те години, първата частна петролна компания Елпида, например Румен Гайтански Вълка и така нататък. Нали? Всички тези, включително, разбира се, може да има други кръгови, които не са чисто икономически, но това е така нареченото задкулисие, което на времето е създал Доган преди 89-та, след това му е помогнало да регистрира Движението за права и свободи и оттам насетне вече нещата, нали, са ясни. Аз очаквах, че ще реагират и както вече чувам, че са реагирали. И от тук насетне вече почва обратното броене. Какво значи това? Свършен ли е Пеевски? Той е свършен, но няма да бъде свършен веднага. Той ще отнеме малко време, тъй като предстоят евентуално извънредни избори в началото на октомври. Аз лично от сега мога да кажа по вашето радио, че аз лично давам от тук насетне на Делян Пеевски да продължава да бъде съпредседател на тая партия в рамките до 6 и максимум до 8 месеца. Добре ли е той да прави избори, при положение, че видяхме каква беше кампанията? Между другото, един детайл по повод прегрупирането. За първи път забелязах това, аз като журналист ще го отбележа, но понеже вие също някога сте се занимавали с тая професия, може би и за вас би било интересно. За първи път при гласуването на Ахмед Доган на изборите на 9 юни, той беше сам, а не с пиарката си Велислава Кръстева, която между другото имаше сериозни проблеми заради една поява с Делян Пеевски, с Ахмед Доган, докато беше пиар на Народния театър. Тя вече беше с Пеевски. Настъпило ли е някакво прегрупиране и в хората, които са в администрацията, да кажем така, на партията? Имало ли е предателства, които също са... Да. Разбрах ви въпроса. Всички онези, които са клиентелисти, а те се оказаха 2/3 в цялата партия, включително Велислава Кръстева, включително хора като Валерия Велева, която е глашатайка на Доган 34 години, включително този, който познава събитията предрича събитията в ДПС 24 часа преди да се случат, имам предвид Илхан Андай, те бързо се преориентираха, защото те се ориентират в посоката, откъдето идват финикийските знаци. Това малко тъжно, особено за журналисти. Много е тъжно, но за голямо съжаление това го наблюдаваме и го знаем. И аз, както ме познавате, не обичам да крия истината. Напротив, истината трябва да се казва, защото когато я крием истината или я завуалираме, стигаме до това дъно, в което сме в момента в българската политика. Но ето вижте, самите политици позволяват хора, които са ги предавали или които са се обръщали срещу тях, отново после да обслужват техните интереси. Самия вие казахте за това как някои от депутатите, които сега се кълнат на почетния председател, са гледали да държат на добро разстояние и неговия конкурент. Връщам ви сега да поговорим за Доган, защото казват, че той е, даже мисля, че Борисов наскоро обяснява, че това е най-великият политик на България, най-прозорливият, така нататък. Как Доган не разбра на кого дава власт? Да припомним думичките феномен, много успешно се е наложил, кооперативен, комбинативен. И сега какво се оказа, че Пеевски иска да му вземе партията? Защото, вижте, аз нееднократно го казвам. Именно всички зависимости на Доган преди 89-та и след 89-та година го карат да се слушва в онези, които са го създали. Тоест, наложи ли някой Пеевски? Каза ли някой от тези това задкулисие? Ето, направи го съпредседател или там, защото той първо дори искаше председател да го прави, нали така? После размисли. Да. Той не е размислил, просто видя, че обстоятелството размислиха го, да. Да. Значи категорично го твърдя. Тези, които на времето са създали Доган, тези, които са направили проекта ДПС, те отдавна, не от сега, още през 2005 година вече му бяха препоръчали Делян Пеевски, който от квотата на ДПС, без да е член, без да е някакъв в ДПС, беше станал замминистър,
на Емила Темтошкова. И оттам насетне започна кариерата на Делян Пеевски. Знаете, от 2009 година сам, с едно изключение. Той е депутат от Движение за права и свободи. Така че просто Делян Пеевски беше подготвен за наследник на Ахмед Доган, защото именно това задкулисие вече сметна, че Доган се изиграл ролята. Нека да забравим, че Доган вече кара 71-та си година и че по-млад човек, на който те имат доверие, трябва да поеме кормил. Добре, но дали Доган не разбра през 2013 година, когато разнообразни граждани и партии излязоха и казаха, че е непоносимо да се приеме това, че Пеевски може да е шеф на ДАНС, дори шеф на ДАНС. Не разбрали, че всъщност този човек върви с един отрицателен бонус, да го кажа така, че така неприемлив е? Сега, например, в ефир не бих искал да давам един пример, но се налага да го кажа защо. Защото Доган, въпреки че 34 години уж е начело на една партия, която е подкрепена предимно от турци и мюсюлмани, той не познава народопсихологията на турчина и на мюсюлманина. Защото първо не е турчин, второ не е мюсюлманин. Знаете, че е атеист. Сега ще ви дам един пример, за да ме разберете. Когато през 1994 година, май месец, именно неговата фаворитка Валерия Велева публикува на първа страница на вестник Труд онова срамно интервю на Доган по отношение на бившата му съпруга, сигурно се спомняте, говоря за Есехел Руфи. С всичките истории, сега дори не ми се иска да ги казвам в ефир. Тогава на заседание на оперативното бюро аз му казах, че трябва да се подаде оставката, защото не може един политик, зад когото са стотици хиляди хора, по такъв начин да се издънва и че трябва да поеме отговорност. Тогава признавам, един човек, когото нямам поводи много да уважавам, Касим Дал, също ме подкрепи, въпреки че винаги е бил човек на Ахмед Доган. Знаете ли какъв беше отговор на Ахмед Доган пред оперативното бюро? Отговорът му беше: аз съм човек, не съм пейгамберин. Пейгамберин значи светец. Не съм светец. Нищо човешко не ми е чуждо и хората трябва да го знаят. Извинявайте, без да дам отговора, ви е известно на кой етнос от малцинствата в България, за което се е известно, че днеска като направи нещо, трябва да чуе комшията, трябва да чуе целият народ, иначе той човека не е спокоен. Казвам ви, че наш представител от нашия етнос не би го направил никога, дори последният човек, защото имаме друго възпитание, то е патриархално. Семейството е на преден план и така сме видели от нашите родители, от нашите деди. И никой не би си позволил такива неща да ги казва открито по медии. Добре. Така че оттам тръгват проблемите на Доган. Защо тогава е тази подкрепа, която заявяват, но нека с вас да разграничим дали елита на структурите по страната. Тоест ние, когато четем декларациите, включително и в тази група Аз подкрепям Ахмед Доган, четем ли какво мислят избирателите на ДПС или четем какво мислят шефовете на общинските и областните структури на ДПС? Защото е важно да можем да обясним защо толкова години, като минем през Иван Костов и проклятието по адрес на Доган, минем през това, което се случваше около Пеевски, целият негативизъм и въпреки всичко с малки отклонения етническите турци си гласуват за ДПС. Значи, четем второто. Какво четем? Четем мнението номенклатурата на съответните ръководства и така начината номенклатура. Не четем това, което казва хората, защото 34 години, ако трябва пак образно да се изразя, те приспиваха този народ. Те плашиха този народ. Те направиха така, че те да са като крепостно селени. Те да зависят от кмета на селото, който е от ДПС. От кмета на общината, който също е от ДПС. Тези хора в момента са доведени до там, че заради поминъка си, заради работата си, заради социалните помощи и така нататък, заради бъдещето на своите деца, те дори нямат възможност да мислят. До такава степен са в нищета. И именно Доган създаде този каймак, създаде тази номенклатура, която
в първия момент, когато се появи някаква алтернатива, която за разлика от него плаща кеш и се преориентираха като слънчогледи. Защо не успяха вашата партия, партията на Касим Дал, формацията, която Юнал Лютви Местан направи? Защо не може да бъде привлечен на този избирател към нещо различно от ДПС, такова каквото го виждаме? Защото всъщност дори тези декларации, които сега четем, те също са много притеснителни. Аз, знаете ли, признавам си, сега покрай тези процеси разбрах, че господин Доган включително присъства в устава на ДПС като пътеводна светлина. Тоест, този култ към личността, той също е точно толкова проблемен, колкото и авторитаризма на Пеевски. Та в този смисъл, защо никой не можа да разколеба избирателите и да потърсят алтернатива и другаде? Да, не ще ви кажа защо. Защото не дейте гледа какво казват през годините левите или десните големи български партии. Вижте какво правиха те. Значи в момента, в който, примерно, Иван Костов казваше ДПС и Доган са проклятие за България, и си спомнете следващия момент, когато вече се видя, че може да се появи царя на хоризонта и че ОДС може да остане без своето мнозинство в парламента. Спомняте ли се през април 2000 година Националният изпълнителен съвет на СДС, заедно с Централното оперативно бюро на ДПС, ядаха баклава и пиха шербет при кмета доктор Чомаков на Пловдив. Така, нямаше, аз всичко се спомням. Нямаше последователност, разбирате ли? Нямаше последователна политика. Защото аз на Иван Костов бях му казал, ако искаш на малцинствата да им покажеш нова политика, ново отношение, направи така, че техни представители също да могат да бъдат в различните структури на държавната власт. Той не го направи. Когато от 9 големи области в България минахме към 28, той не можа да сложи един човек с турско име областен управител. И аз дори тогава му казах, Иване, ако ми нямаш доверие на мене, т.е. на човек, който аз бих ти предложил, аз нямам нищо против да поискаш от ДПС. Ако не вярваш нито на мен, нито на Доган, извинявай, викам, ти един приятел турчин нямаш. Това е проблема. Аз ви дам един пример, за да ме разберете. Що не успяхме ние, които сме алтернативата на тая партия? Веднага ви отговарям. Защото зад нас не беше дълбоката държава. Зад нас не беше НСО да не пази 24 часа в положение на 34 години. Зад нас още нещо. Ние сме различни. Аз не бих искал да ни сравнявате нас от НДПС с Касим Дал и с Лютви Местан, защото за разлика от тях ние не сме чужд проект. Ние не сме създадени от друга столица, от друга държава. Имате предвид формациите на Лютви Местан и на Касим Дал? Разбира се. Те са друг проект и в момента, в който им спряха кранчето, те приключиха. Единствените, които от 27 години с нашите възможности, като казвам с нашите възможности, са скромни във всяко едно отношение, нали, като нямаме такава подкрепа, ние продължаваме да сме на терена единствените опоненти на ДПС. Чакайте, много важно нещо, обаче да ви върна една крачка назад за НСО. Вчера в интервю за Дарик Рамадан Аталай представя охраната, която от години има Доган, като контрол над него. Буквално той казва, може да сте видял това изречение, него не му позволяваха да отиде дори на погребения на близки хора, защото му обясняваха, че не могат да осигурят, да гарантират живота му. И това буквално е било доскоро, когато по думите на Аталай бил държан като заложник. Добро утро бих казал аз. Рамадан Аталай се събудил за нещо, което аз от 30 години го говоря. Че не е нормално... Не го пазят, за да го опазят, а го пазят, за да го контролират или да го контролират. Да. Естествено, и след това да разполагат със съответния материал и ако той мръдне леко наляво и леко надясно, да могат да му сложат юздите. Защо, например, задава се някой въпроса, защо никой не може да контролира Гюнер Техир? Говори винаги истината и я казва в прав текст. Защото аз на никого не съм дал
да ме хване за пръста, за да не ми отнесе цялата ръка. Всъщност сега точно това е големия въпрос. Как ще се даде Пеевски, ако му е изтекло времето и дали ще излязат компромати на преден план. И аз винаги съм си мислила, че от компромати трябва да се притеснява този, за който е дал основание да бъдат направени те. Не. Но очакват, сигурно, че смятате, че се фабрикуват ли? Не, вижте, значи, видимо напрежение от тук насетне между Доган и Пеевски няма да видим. Няма да видим. Няма да видим, защото Пеевски също няма интерес, нали? И той да отиде в някаква друга посока, която не е предвидима. Смятате ли, че и срещу него има компромати? Естествено. Тези, които държат Доган, държат и Пеевски. Но много ясно. Така че и двамата ще направят нещата много внимателно, постепенно във времето, така че да станат все едно, че са станали по обективен начин. Евроатлантически ще стане, както казате. Добре, а хората? Как ще излязат избирателите на ДПС от това, което се случва в момента? Защото наистина е безпрецедентно. Дори когато там някой се е крил в турското посолство, дори когато някой е изключван, какъвто е бил случай с вас и с други ваши колеги, никога не е било толкова ДПС публично вътрешно-партийния живот навън. Очаквате ли, например, да видим ефект на изборите с по-ниска подкрепа, като тук, нали, вадим извън скоби купуването на гласове, където знаем, че ДПС добре се справя. Има и така, може да се види и статистика в тази посока. Говоря за автентично гласуващите хора. Значи, може да има някаква разлика. Не мога от сега да предвидя каква ще бъде тя. Но аз преди малко ви казах, че избирателят дори не го питат. И още нещо. Ема не му попълват бюлетината, нали? Той отива и си я попълва. Не, напротив, попълват протокола. Не попълват бюлетината. Защото всички знаем, но никой не го казва явно. Това, което гледахме в едно врачанско село, ако не се лъжа от тези видеозаписи, колко да напишем на бате еди кой си, нали, преференции, да допълним. Ами това става масово, защото в така наречените смесени региони, в комисиите, по принцип има само хора на ДПС. Ще кажете, защо няма на други? Ами защото другите партии нямат структури в тези населени места. Да. И тъй като имат квота, те търгуват тая квота. Директно ДПС им купува квотите. И примерно пише Ахмед Мехмедов от Възраждане, но реално това е човека на ДПС. Или един случай да ви кажа от преди години в община Калюново Шуменско, когато в едно село Браничево от 3 секции, голямо село, само в едната в съда доказах, в съда, с документи от МВР, официални документи, че 268 човека в изборния ден не бяха прекосявали границите на България нито по суша, нито по вода, нито по въздух. Но бяха гласували. Защо бяха гласували? Защото Бай Иван, представителя на БСП, точно в 18:30 решил, че баба Йорданка го чака за вечеря и отива да вечеря. Ги оставил на спокойствие. В този половин час депесарите гледат протокола, гледат списъка и гласуват за тези, които ги няма. Добре, понеже вървим към финала, още 2-3 минути имаме, да ви кажа какво сочи нашата импровизирана анкета. Пуснахме в социалните мрежи анкета с простички въпрос: кой с главна буква ще наделее Делян Пеевски или Ахмед Доган? 60% от гласувалите във Фейсбук смятат, че ще е Доган, 71% мислят в Инстаграм също така и 78% от Екс. Как ще разберем? Вие казахте, че това няма да стане взривоопасно, няма да го чуем така. Сега веднага ще стане във времето, но как ще разберем кой е наделял? Как ще разберем? Ами ще видите как Делян Пеевски вече няма да бъде толкова самоуверен. Ще почне да говори в множествено число, не ще започне да се съобразява с председателя Джевдет Чакъров. Както видяхте, нали, когато му дръпнаха южите, вече обяви, че няма повече да изключва депутати. Преди това беше казал, че само 30 са евроатлантиците, да. Да, че само 30 и така. То ще се види от неговите действия. А какво според вас, ако наистина ще има такава среща утре, спекулираме? Как би могла да изглежда една такава среща, когато Пеевски би отишъл на нея с армията от хората, които все още го подкрепят в парламента?
Аз не знам дали ще има 30 човека, не съм сигурен. Т.е. смятате, че някои са размислили, че машината ги отчела грешно ли? Това също ще е интересно. Някои ще се разболеят. Други ще питат други централи какво да правят, такива като водача в Сливен, например. Коя централа пита той? Ами той не пита централи, които са в България. Той пита други централи. Така че това утре, ако наистина Доган ги вика другите, ще бъде лакмуса, кои все още продължават да запътнат до Пеевски. Да. Последен въпрос, за да погледнем все пак и голямата картина. Предстои президента, сега според мен той също обмисля кога и как да връчи втория мандат, който след като Пеевски не изключи повече отколкото трябва, ще бъде връчен на Движението за права и свободи. Смятате ли, че можем да видим Пеевски при президента да взима мандат? Ако Пеевски вече наистина са му дръпнали юзите, това ще разберем, може би още сега. Ако не Йордан Цонев, който е по-известен като Данчо Ментата, не той, а съпредседателят Джевдет Чакъров отиде да вземе този мандат. След като явно, че Делян Пеевски няма лице да се изправи пред президента. Да, след като го нарича спасител и го обвинява непрекъснато в някакви злоупотреби. Но Пеевски каза, че ще върнат мандата. Сега ще видим, може пък Доган да размисли, защото видяхме, че аргумент да не се подкрепи кабинета Желязков беше, че не е имало с тях разговори за програма и за споразумение. Ако сега бъде предложено такова... Ама кой да го продължи? Вече трябва да го продължи ДПС. Именно. Да. Допускате ли възможност да се развие мандат на ДПС? Вижте, по принцип няма невъзможни неща. Макар и да е много малък, почти нищожен процент, всичко е възможно, защото наистина не е сериозно. Вижте, аз съм последният човек, който ще потвърди някакви действия на Доган и така нататък, обаче за това е прав. На времето, СДС, знаете, че съм бил бивш депутат от СДС, но трябва да казвам истина такива, каквито са. Когато се правеше правителство на Филип Димитров, искаше се подкрепа от ДПС без нищо насреща. Без да се съгласува програма, без да има представители на тая партия в изпълнителната власт и така нататък. И след това се чудим какво е станало. Ами не трябва. Значи винаги, когато искаш парламентарна подкрепа, трябва да казваш какво получаваш.